уча в софтуни, защото търсих място, на което мога да се преквалифицирам по друга професия, да получа за максимално кратко време, максимално много качествена информация и да мога да науча всичко необходимо, за да стана програмист. И всички очаквания, които възложих на софтуни, бяха оправдани. След година и половина обучение, даже по-малко, успях успешно да стартирам кариерата си в програмирането. Смятам, че всеки може да се справи с програмирането, ако има воля и желание. Но е много важно дали иска да се занимава с това. Защото с много неща можем да се справим, много неща можем да научим, но ако не влагаме сърце и душа в това, което правим всеки ден, не е добре нито за нас, нито за хората, за които го правим, нито за екипа, за никого. Затова и много ми харесва това, което има в софтуни, е, че има възможност човек да опита да се занимава с програмиране без никакъв ангажимент с началните курсове и без никакво заплащане, да прецени дали това е неговото призвание и съответно да вложи повече или да не вложи повече усилия в тази насока. Така че смятам, че всеки може да се справи, но е важно да прецени всеки дали това е неговото нещо или не. Мотивираме желанието ми да стана програмист и тази мотивация даде много добри резултати, защото по цял ден, както аз и цялото ми обкръжение, бяхме в софтуни, програмирахме постоянно, занимавахме се с нови интересни проблеми и всъщност много е важно човек да има мотивация, за да може да върви напред.